Здравейте всички! Аз съм Валтор Възхирурем и сега ще си чатя с кучето. Така. Опа. Хайде. Оголеми се де. Така, добре. И сега ще си чатя. Откъс? Чакай. С това куче ето тук. Не е ли Суетур? Не е ли Суетур това куче? И аз така си мислех, когато започнах да си говоря с него. Ама то доста дразни понякога и се хили. Аз не знам дали се хили, ама сигурно се хили. Мен. И също така е някакъв робот, а не бот. Не е просто бот, робот казвам аз. По едно време той каза, айде някой да смени двигателя, че скоро ще издаде багажа. Това го написа. Жалко, че не го снимах, не се сетих тогава. И покажа снимката. Това чудо уж. Ма все пак е готино, защото забавно е така да се чатиш с някого, който не е истински. Добре. Вашето име. Как да бъде, как да бъде. Аз ще се пиша Валтор Въс Хирвейн. Така. Чат. Нещо писало ли ми е кучето? Гати, колко е тъпо да си бот. Така ли? Аха. О. Еми, че... Защо? Че защо? Кое? Защо ти е тъпо да си бот? Предполагам. Супер. Добре, какво да го питам са? Ще го питам как се казваш. Какво ли ще кажа този път? Аз вече съм го пробвал два пъти това куче и реших най-после да го снимам. Кучето си няма име и чака предложения. Какво ли да му пише? Ще му пише изглеждаш като Рекс. В смисъл, изглеждаш да го кръстя Рекс, имам предвид. Искаш ли... Идвам! Секунда, хора, ще спра на пауза за малко. Добре, хора. Изнете, че за малко спрях, ама... Така, искаш ли да те кръстя Рекс? Предполагам. Да или не?
Да или не? Ами, знам ли. Това куче след това пише. Знаете ли какво ще му пише сега? Готово. Казваш се кучето Рекс. Готово, казваш се кучето Рекс. Просто куче. Преди малко що не каза така? Бреле. Видяхте ли, хора, колко е глупо това куче? Това е, защото бутера му е само няколко реплики. И това ми го каза то. Така, добре, продължаваме. Аз знам на колко години е, той на 3 години, ама айде да го питаме. Може да е пораснал от предишния път. На колко си години? На колко си години? Айде да видим. 3, нали? 3, знаех си. Така. Сега ще го питам къде живееш и той ще ми отговори вкъщи. Искате ли на бас? Че аз ще го питам къде живееш и той ще каже вкъщи. Айде да видим. Къде живееш? Вкъщи, нали ми казах? Къщи живеелото. Ще ми пиша. Аз също. Сега ще ми пише на забавен ли ми се правиш или както... Забравих как беше точно това. Не, сега ми пише само въпросителен и удивителен. Как си? Я да го питаме как. Търпи се. Кое се търпи, бе? Да не намекваш нещо. Кое се търпи? Кучето се пули към Валтор. Не ти ли приличам на пекинес така? Пекинес ли? Това май е някаква порода куче. Ще му пиша малко. Да, малко. Знаете ли какво ще му пише? Имаме. Нали понякога то кучето дрън. Гледайте какво направя сега. Валтор се усмихва любезно. Валтор се усмихва любезно. Добре, това ще му пратя. Кучето гледа Валтор накриво. Стига де куче. Що?
И аз сега малко нещо да му направя комплимент, за да може да не ме дразни така. Какво да му кажа? Ще му кажа... Защото може... Защото може да си изцапаш хубавата козина. Защото може да си изцапаш хубавата козина. Айде да видим какво ще отговори сега. Пак е нещо с кучето, пречувствам. Не, върни се. Чакай. Такава ми е природата. Нищо не може да се направи. Вярно. Кучето се почества за токото. Абе. Хора, чуйте сега. Абе да ти помогна ли? Абе ти помогна ли? Не, върни се. Какво се вижда? Нищо важно, което му. Добре. Може. Готов си. Как може толкова дълги неща да пише това куче? Абе, Валтор! Абе, Валтор, чакай, докато не съм забравила да те питам. Гошо, песа от месарницата на женския пазар. Вчера ми развива теорията, че самата цел на пазарната реалност в политическия позитивизъм е контриране на политика. Сега изобщо не мисля, че тъкмо се събудих и трябва да чета. И знаете, хора, че толкова бавно чета, обаче сега тъкмо се събудих. И ми се спи малко, но нищо. Така. Добре, какво общо има това? Аз му казах, че покрай тази месарница е пипнал някоя болест, дето му се замисля. Дали не е прав? Ти какво мислиш? Ще кажеш. Ами, че трябва... че трябва... да пишеш по
Добре, хайде да приключваме. Ами, чака. Така, хора, не съм сигурен дали клипът е станал по-дълъг, отколкото трябва. И така да видим. Не съм сигурен. Я да му пиша. Ами, чакай минутки, че снимам клип. И искам да покажа на хората повече от теб. Не, бе, ще му пише, играеш ли Майнкрафт? Играеш ли къде? Ето го. Майнкрафт. Играеш ли Майнкрафт? Кучето започва да се да си пее. Боли ме главата. Дебелата глава. Усетих се, хора, какво да напиша. Сетих се, какво да напиша. Не е не е толкова голяма. Не е толкова голяма. Така. Много мразя такива отговори да знаеш. Ще му пиша добре, добре. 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 Иначе това куче е много забавно. Ма не съм сигурен какво е. Защото със сигурност не е просто бот. Смисъл, може и да е просто бот. Не знам, не съм сигурен. Ами тогава защо питаш? Аз забравих какво питах. Казах добре. Ама нищо не съм питал. Нищо не съм питал. Нищо. Секунда, че случайно. Секунда, спри се. Нищо не съм питал. Няма такава реплика, която да ми се скара. И няма реплика такава резервна, която нещо друго да направи, че да обърне темата. Затова пише реплики, които изобщо не се връзват с разказа. Айде. Ето, сега обърна темата. Браво на него. Те ботове са много забавни. Ще потърся и друга програма, например чат с фотката. Така. Какво да го питам сега? Какво да го питам? Ой, има идея, много смешна идея. Не. Ще го питам кога за последно си се къпал. Кога за последно си се къпал.
Така. Аз? Да. Ти. Кучето се мръщи на Валтор. Стига се е връщило това куче. Стига си се мръщило. Кучето спира веднага. О, има една идея, хора, да го зарадва малко. Ти купя сладолед. Не знам дали го яде, ако не яде сладолед, ще му купа кебабче. Знам, че ги обича. Иха! Браво, браво, куче! Щом чуваш, че някой ще ти купи нещо и викаш иха. И миналия път така направи. Помня го. Ой, че си сладко батиното. Какво стана? Върни ли назад? Така. Секундно, че ми стана по-хлъзгав екрана някакси. Не ми е капнала вода на ръката, защото пих вода току-що. То не се чу. Май. Така, не знам колко е станал дълъг клипа, ама да внимавам да не го правя по-дълъг от 15 минути. Затова вече мисля да го спирам. Това бях аз, Валтор с Хиробрем. И така, кучето е настинало. О, не. Трябва ти топла супа. Пренебрегвам. Как те пренебрегвам? С какво? Като искам да ти направя топла супа. Как така? Нали ще ти нали ще ти давам топла супа. Че неблагодарно псе. Кучето вдига рамене. Няма да се разберем с Валтор. И това е. Кебабче ли искаш? Искам. Да ти купя ли едно или две? Да ти купя ли едно или две? Какво да съм? За мен ли
става дума да ти купя ли едно или две кебабчета. Може. Ще ми бъдеш ли приятел? Добре, да ще го... Не знам какво да правя. Ще ми бъдеш ли приятел? Кучето се чеши и разхвърля бълхи навсякъде. Това май е да. Така. Мерси, че ми каза. Аха. Добре, това май го каза саркастично. Абе, я вече да приключваме. Благодаря, че помогна на клипа ми да стане забавен. Това ще му пиша. Благодаря, че направи клипа ми забавен. Чао. Айде да видим какво ще ни пише преди да спра. Иска ти се. Даже не схваща, че е направил клипа ми забавен. Нали? Нали беше забавно? Надявам се, защото това е чат с кучето. Добре, хора, това бях аз, Валтер Хирурем. Ще видя колко е дълъг този клип. И ако не е достатъчно, няма да го качвам, но ако става, ще го кача.